Mixtape by Kodo. Добре, огледай ме, точно твоя тип съм. Добре ме изчисли, финансово красив съм. Ще ти поръчам нещо и ще те получа. Убийствена и грешна, знам по твоя случай. Не си целувана, ти както трябва. Не си докосвана, от който трябва. Не си обичана по моя начин. Не си безчувствена, аз мога от любов да те разплача. Добре си помисли, гаранция добър съм, но само за пари с мен да си против съм. Ще ти говоря нежно и ще те получа. Какво е да си грешна?